Ajde, učeta! E, te idu i dokad tamo na vreme, ajde. Hoću mi ne? Ajde. Da, dobro ne? Ajde, učeta, igraju. Вратарь, ты готовый? Да, да, напротив. Другие твои, если можно. Да. Тригата! Чисто, чисто. Кора, добри. Бат сам никъде. Тук няма ли Чакай пасо. Трапа се. Ханце, сам. Бигу, бигу. А, бигу. Шучу. Шучу. Имаш, имаш. Идва. Старай, пацо. Пацо, да завърши, ако трябва. Oh, good.
Колко е беро Левски? 2 на 1. За бюрове. Да, да. Коя минута е, бе? А, тук е. Тук е 6-та. Корвер! Учителю учени. Не мога така със смехи, ако идва топката и само поглеждам там някакви котки хвърчат. Вода! Ще случи. Вече пак ми. А? Дойти и всеки. Ама е много яка, нали аз за нея ще говори. Да. Казвай ти кой е излизал. Кой няма да излизал? Ага,
Iba, iba. Добре.
Става, става тук! Добре, браво, браво! Друци, дай Жоро да влезе! Завърти, Жоре! Друци! Де, аз и Жоро трябва да си вътре и два са. Спокойно си имам. Това че отзад има човек, не майте. Ще си Жоро ли ще кажа? Жоро, назад, назад. Няма нищо, няма нищо. Няма нищо. Жоро, жаре го тук. На гърба, жаре. Добре. Погледал? Тримата събирате, тримата! Чотра, дай игра! По друго ти я снимал? Нещо съм това. Ти сега с него ли? Кой разправя? И каза, че приключи от сега пето. Ай, Чотра! Зади за ми, стой! Добре, супер, аз съм сега днес. Не мога! Но това значи... Сам бай, сам ли? Да. Въртай се. Да, бе. Да. Да, и също ми го дадат, и също ми го дадат. Как така? Спорно, спорно, ще стане, бе, спорно. Какво означава, че не съм? Как си напрек, че си го също? Не разбирам, какво сложно му наведе. Виж какво, че ги направи също. А това, което сега ти беше снимал, това ли? Е, това дума. Погнава. Я да бе? Чакай, че трябва да... Браво, не ги сте, бе! Миле, пуши. Пуши на профила. Милека! Тут червено! Няма как да е видно тук. Това имам колега от другото. Жоржи! Добре. Майки, дай. Браво. Чотри. А да те завърши. Чотри, изгонове, грабе. Изгонове, не. Ай, докато се сменим, ще ни кара гол. Е, гледай, гледай, виж го. Карвай. Чотра назад може. Браво. Айди сега в него, Чотри! Задърбай, Жоро. Снимай. Сам, Жоро, сам! Бас! Чотри, дай, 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 Чакай малко. Имаш! Браво! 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 Игра! Там! Опа! Дати, дати, дати! Само га, оставя! Браво! Браво, Дамбо! Добре, добре! Браво! Давай, давай, давай. Пацан.
20 минути. Шаре, малко си тире, 3 смени. Той си е преди мен. Не смени, не. Пацо, дъп. А, не. Връщай. Дай среда, Айде, айде, чета, играем защита! Вижик, маска, върнете на Андрея, да иди напред. Той добре не играл, да. Как се да въртат? Маскове ни по-отдам. Кишник, а искай, кишник! Браво, Андре, браво! Браво, Андрека, браво, Андрека! Хай търсим гонка! Стево! Барбис, ти къде са? Ти къде? Реброто ли бе? А? Реброто ли? Айде, айде, няма нищо! Айде, айде, много време има! Здравей! Благодаря ти! Давай, давай! Стига! Кого няма? Той топ, ти не играй вашия! Той си че малко да вече. Кого няма? Не знам кого беше това. Няма нощ, Андрус, няма нищо. Айде, хищник, готов! Чакай, ще върви момента! Боже, да върви бързо! Боже, дори не! Подай на сигурно! Не, бе, нека да спърде пак! Бим! Нека те ще отворят коридора! А, сега вече сме на... Трябва да отлепим иначе! Сам маско, сам маско! Бързо, точно така, Благо, да върви бързо! Искай тя! Само нормално приготвя вода, бе. Добре, добре, браво, браво, браво. Зоре, айде, Зоре. Сам, сам, Благо, с нас де, с нас де. Аааа, стига да няма го вкараме това, бе.
Маско! По времето чета!